Здравейте, приятели! Намираме се в бившата радиопредавателна станция Драгоман, където Българското национално радио излъчваше програма Хоризонт на средни вълни на честота 963 кГц. Използваше български радиопредавател Хемус с мощност 40 кВт. Както гледаме, няма антенна мачта. Техническата сграда е в окаяно състояние, направо си е руина. И сега искам с вас да разгледаме състоянието и точно какво е, де-факто какво е останало от нея. Нямам представа какво е било разположението, какво се е намирало. Но съдбата е същата като на радиопредавателна станция село Падарско. Разлика няма. Сега ще минем през централния вход. Ето да видим изградата от страната на входа. Не е ясно това спални помещения ли са били, коридори ли са били, дали това е било кухненски бокс с тоалетна или пък канцелария на управителя на обекта. Личен състав, главни счетоводители. Нямам представа. Но като гледаме, всичко е руина. И имам чувство, че гражданите това го използват за сметище, защото надали тези препарати са използвани за ръсене тук с отрови. Може би това да е било някаква лаборатория или склад. Това сигурно може би е сигурно някакво подземие или бомбоубежище, но не. Така. Айде да скачим на втория етаж. Така, и това е залата, където се е намирал радиопредавателя. Като гледам масивна постройка, малко криви стени, но тук явно не са искали да са стените прави, защото евентуално тук е малко някаква изолация. Но все пак всичко е лепено с цимент и тухлите са наистина качествени тухли. Тук някога е кипял труд, от тук се е излучила информация, а сега всичко е руина. Много лошо да видиш нещо, което е действащо, което е работило и да го виждаш накрая всичко е унищожено. Това е хубава гледка е било, да излезеш на терасата, предавателя работи и ти сидиш тук и си пиеш кафенцето и си на работа. Да, сградата е малка. Вандалски унищожена.
2014 година явно е започнала разрухата, събаряне на антени. И това тук сигурно някаква работилница нещо е било, защото нямам представа. Разложа работилница, защото това е макра от Калай. Колофон. Тук явно е било тук захранването и сигурно може би и охлаждането. Няма абсолютно никаква представа. Изолатори. Доколкото знам, оттяжките на антената мачта са били точно с такива изолатори. За съжаление, съдбата сигурно ще е тотално събаряне на сградата. Ако евентуално бъде закупена някой частник, но какво ли би направил с тази сграда, не знам. Има нещо интересно друго. В съседство с сградата има нещо монтирано тук, което не е ясно какво е. Дали е собственост на БТК, което ме съмнява да е чужда собственост, защото той целият обект е собственост на БТК Виваком. И би трябвало това нещо, даже и аз не го знам какво е, да е собственост на БТК. Приятели, благодаря ви за вниманието, че отделихте да видите поредният разрушен радиопредавател. Даже нямам и представя антената мачта къде е била монтирана. Нямам никаква представа. Като гледам, няма никъде останали основи от бетонни блокове. Аха! Ето тук се вижда нещо, може би това е част от обтяжката. Тук пише на английски, ама аз съм скарал с английски език. Значи евентуално тук е била част от обтяжката, значи някъде антената да е била тук някъде. Има тук захранване, имало е елпровод 20 кВ. Годината е 2026 година, 30 май. Да се надяваме, че ако дойда след 4-5 години, тази сграда ще бъде ремонтирана, реставрирана и ще се ползва по предназначение. Би трябвало, ако това е всичкото го държи един собственик. Благодаря ви за вниманието, приятели, и до нови срещи!